2000. Добре, пиши. 2000 знаеш как се пише? На 2000 се пише с 3 нули. Добре, пиши да видим. Сега как... Правилно ли е? Чакай, 1000 плюс 1000, 2000, да. Правилно ли е написана цифрата? Да. Трябва да напишем и оценката на Хриси. Колко Хриси заслужаваш? Не. Какво написа? 2. Не. Не. Колко написа? Тройка, не. Не. Тройка не. Четвърка, не. Не. Никаква четворка. Петица, не. Не. Никаква петица. Шестица. Не, махай се. Шестица? Да. Махай се. Не шестица. Не. Светвица ли написахте? Абе как светвица, глупости? Не. Не, осмица, не. Не. Девятка. Не. Ако направим? Готово. Десятка? Да. Десятка! Браво! Браво! Карам. Отлично. Зюлфер. Браво, моето момче, на нов ред слез. Напиши 10 милиарда. Плюс 10 милиарда. Равно. Ей. Няма гол, какъв гол? Няма гол! Сега гледай как ще му вкарам гол. Една дупа, 0 гол. 2 удара, 0 кош. Не, без майки и татката. 3 удара, 0 коша. 3 удара, 0 коша, давай. Имаш още 2 удара на чертата. Стига бе! 4 удара, 0 коша. Аз съм сега. Не бе, има още един бе. Абе, има още един. 4 станаха. 5 е сега. 0 от 0 започваме. 0, сега гледай какво става. Само гледайте сега как да науча как се вкарват коша. Не може. 2 удара, 0 коша.